Така, Армогила. Още едно филмче. Е, чак си туските. Байри се виждат отзад. Ето га нашия. Ситуските байри, свети Илия. Къде си бе, Илия? Ето го, свети Илия. Малко да те върна. Свети Илия. И натам вече Модър. Модър. Ушити. Голица. И тук е страшен пейзаж. Камерата дали ще може да го поредаде, това ред го виждаме. Това са на Тагар могила. Скалите. 1516 метра пише там на табелата. Е, долу са чекалата на ловното на Кричим. Тук се води вече. И чекалата къде са долу. Дивичовата нива. Надинем малко поглед. Почва с тази маранея малко. Ето го язовира пак. Язовира с паметника на Антон Ивановци и хижа Антон Ивановци. Бившата там. Язовирчето. И гори и селча се вижда чак. Малко да видим дали ще я фаним. Селча, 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 селча. Ето е селча. Нови къщите, има много свети. Слънцето, ето го селото. Това е село Селча там. След Михалково отбивката. Селча. Някъде долу е череша. Не знаем къде е череша. Трябва да идем и там да го видим. Да, да. Тук. Чекало ли е пак? Има нещо отсреща. Зума е голям и малко мърни ръката и веднага се променя с метри там отсреща. Чакай, че тук съм на една скаличка. Ето я къде е тук. Подмени надолу. Като дронче така малко навънка. Е, и Равногор. Голям хотел там, но то Равногор. Голям комплекс. То са 2-3 сгради. Отзад има също нещо. Там са равногорските картофи. Е това плато цялото. Което е Равногор, се казва. И назад вече там Батак, Баташки снежници, към Велинград, Фотиново горе някъде.